Добро утро, войводи! Добро утро! Честита баба Марта! Живи и здрави! Днес сме на гости при нашия най-голем войвода. Така. Павка? Здравейте, честита баба Марта! Вие сте най-добрите наши поддръжници, родолюбци. Благодарим ви за борбата, която се борите. Приятели, вие сте хората отвън, действително, които можете да помогнете страшно много на нашата родина. Защото в момента нашата родина така сме затънали тук с тези измамници, с тези корупционери, че просто действително мислете в бъдеще да се завърнете и заедно да изведеме битката до края. Защото вашето място е тук, в нашата родина, в България. Не да бягате. Не от икономически причини, или вече имаме и политически имигранти. Така че искам поддръжка от ваша страна. Благодаря ви до момента и пожелавам ви да бъдете живи и здрави, щастливи и поздрави на всички наши войводи в Испания. Цяла Испания. Живи и здрави бъдете, имаш нашата подкрепа. Благодаря. Винаги сме били зад вас, ще бъдем зад вас и колкото можем помагаме. Живи и здрави да сме всички.